сладка стая, той. Белчо си има ново легалце. Сладурчо. Я иди го погали. Иди го погали, Ванче. Ай, на мама диската ми тя. Ай, на мама следура ми той. Дай сладка на мама. Да. Ой, на мама. О, хубави е. Ой, на мама диската ми тя. Ой, сладкото ми момчета. И Розето, ако го сложите, иди... Донесете Рози тука. Рози, ела моето момиче. Ела, мама. Дресинг. Хайде, тя служи нея на нейното легалце да ги снимаме. Хайде, милицка. Айде на мама, душицката ми тя. Айде, хубавото ми момиченце. Айде, мама, тя повече обича на другото, малкото, котешкото. Айде, мама, айде, легни. Айде на мама, душицката ми, айде, мама. Айде, легни си, мама. Легни, моето момиченце. Айде, сладката ми тя. Айде, мама. Ух, сладката ми, душицката ми, мама. Я пак е целуни, че не снимах. Ой, пичката на мама тя. Главата ми ръи пичката на мама. Преди не можеш да я пипнеш. Да, и на мен вече ми разрешава да я пипам. Силви, щом свети червената точка, значи снима, нали? Добре. О, супер клипче стана. Хърчо! Хърчо се навлезе! Не е хърчо, бе. Не е ли? Кой е това? Не, то е новичкото. Ах, това не го знам, ми снимам го в момента. Англичанчетата, дет ти казах, дет го донесаха. Да, щяха да го бият с камъни някакви глупендери. Да. Да. Виж Розинка. го какво е дребно. От чистото по-дребно, моля. Да. Снимка, дай да го направим снимка. В момента клип правя. В момента правя клип. Няма визорката на леглото на Роузи. Какво правиш, мамота? Какво правиш, мамота? Те са много сладки, да как са буричка. Белчо, къде тръгна бе моето момче? Къде бе пиленце сладко? Стъпалата го снеми, кажеш. Това си от най-големите снимки. Так му, тя от съседния квартал, там на Маринела. Ти не знам дали знаеш Маринела. Аз после ще го изкарам, защото е в пешона оня. След това ще му го... Добре, Ванче.